Много ти благодаря. Но готин е. И идва при мен горе. Не така. Нямам Алекс, че добре дошъл. Цеци, между другото, е много интелигентен човек, умен човек. Не дейте да съдите по нищо. Димитров, следвам ли те? Димитров, ти си ми в отбора, приятели сме си, добре дошъл. Абе, Мариела, какво направи Кинг Плове? Какво направи Кинг Плове, бе? Цеци, Никой няма да говориш нищо, че те български. добър вечер, душа. Алекс, че е добър вечер. Цеци, Са бяхме напили. аз просто им казах, виж сега, аз не съм виновна за всичко, аз просто им казах да влезнат малко да те подкрепят. Това вече след... Не знам сега, Това е- предполагам, че е мъж, да е жив и здрав. Това е, да, Стефан се казва, това е негово решение. Трябва да си